подателю на духовната благодат и на вечното спасение, сам Господи изпрати Твоя Свети Дух с небесно благословение на този макет на Рилската света обител и я съоръжи с силата на небесната защита, за да помага на уния, които ще стоят пред нея, за да им бъде за телесно здраве, душевно спасение и благополучно използване чрез нашия Господ Иисус Христос. В името на Отца Амин. И Сина Амин. И Светия Дух. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, поведи православному българскому народу
упование наше, слава Тебе. Пречисти и пренепорочния светия Своей Матери и живосветих Отца нашего, и Йоанна, пустинжителя Рилского чудотворца, и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь. Благоденствено и мирно житие, мир, здраве же и спасение во всем благое поспешение, подаш, Господи, благочестивому и православному българскому народу и всех празднующих ден сей, и сохрани их на многое лето. Христе Боже наш, помилуй нас. Възлюбени в Господа, брати и сестри, скъпи верни на светото православие и духовни чада, в днешният ден, благословен от Бога, както всички дни в годината, под знаменателя на постоянното тържество на православния християнски дух, се събрахме в храма, посветен на богоносният Йоан Рилски чудотворец, за да осветим една изключителна по своята битност вещ. Да осветим един макет на най-великият, най-големия български манастир, събрал в своите стени, в своите храмове, в своите двори съдбите, въжделенията, радостите, скърбите, упованията на българския народ през последните векове. Този макет на Рилската света обител е изработена с голямо усърдие и най-вече с крепка вяра в Бога от нашия възлюбен събрат господин Игнатов, който е работил в продължение на дълги години, подчертавайки всяка една подробност и страна на тази велика и забележителна света обител. Виждате какъв труд е изразил един човек, за да направи този сложен и голям макет. И когато го съпоставим пред Рилската света обител, виждаме какъв огромен труд са положили нашите предци, достойни българи от всички краища на нашата родина в днешните и тогавашни граници, за да построят този великан на духа и този благодатен дом на молитва и благодарение пред Всеподателя. Място за монашеско житие и молитви на много духовни отроци и място на поклонничество на всички българи и други православни християни от целия свят. Нека въздадем Богу слава, благодарение за изпълнението на този макет, а да пожелаем на неговият автор благодатни сили и тиха радост пред неговия труд,
който ще радва очите на десетки хиляди християни, дай Боже, дълги години.